Добър вечер, уважаеми зрители, с новините на ТВН на днешния 5 март. Аз съм Капка Панайотова. Ето как започваме. Мащабна акция на ГДБОП в Пловдив. Има задържани. Блогър трупа лайкове със снимки на дете. Казва, че е загинало. Мъртви животни и тонове буклуци затрупаха русенски квартал. Грипна епидемия е обявена на територията на цялата страна за периода от 6 до 11 март включително. Това гласи заповед на министъра на здравеопазването от днес. С заповедта се преустановяват учебните занятия в училищата, детските градини и женските медицински консултации, профилактичните прегледи и имунизации, както и провеждането на планови операции и свижданията във всички лечебни заведения. Междувременно инфекциозните отделения в страната вече са пълни, въпреки че все още официално не е установено наличието на коронавирус у нас. Вижте какви мерки ще се предприемат. Инфекциозните отделения вече са пълни в доста голяма част от страната, особено в Източна и в Централна България, но е също положение и в Благоевград, например, където няма нито едно свободно легло в инфекциозните клиники. Това след анализ от тази сутрин ще изпратим писмо за бърза реакция от Министерство на здравеопазването и съответните служби, които са ангажирани с болничните, болничното лечение и отговорните лица да свикат незабавно директорите на областните болници, за да докладват какви са допълнителните сили и средства, които ще отделят евентуално за коронавирус инфекция, ако се появи в България и когато се появи. Регионалната здравна инспекция в Русе препоръчва отмяна на емблематичния за града фестивал Мартенски музикални дни заради коронавируса и грипната вълна. Това стана ясно след заседанието на кризисния щаб за коронавируса в Русе. Притеснението на здравните власти е струпването на много хора от различни държави на едно място. Обсъдихме го. По принцип в понеделник пак ще се обсъжда, но препоръката е да не се провеждат такива събития, но тя към момента е препоръка само. Решението е на общината вече. Те решават, тъй като организацията е в изключително напреден стадий. Сега на тяхна отговорност ще бъдат нещата, защото никой не може да предположи как ще се развият за напред нещата. Ако се забрани тотално масови такива събития, те ще бъдат забранени вече официално. Препоръчително е да не се струпват много хора на едно и също място в затворени пространства. Но там нататък вече общината решава. Ще има или не мартенски музикални дни в Русе, ще стане ясно в понеделник, след ново събрание на кризисния щаб. Междувременно стана ясно, че в Русе се чака четвърта проба на жена от Мартен, изследвана за коронавирус. Тази сутрин гранична полиция е заловила и двама афганистанци, единият от които е бил с температура и на него също ще бъде взета проба. Мащабна акция на ГДБОП и Пловдивската полиция блокира няколко кръстовища в града. Има и задържани. Столични антимафиоти провериха близо 20 адреса в Пловдив, за които има информация, че обитателите им се занимават с производство и продажба на фалшиви документи – паспорти, лични карти, шофьорски книжки и дипломи. Екипи на жандармерията и униформени въоръжени с автомати и маски на лицата блокираха изходите на Пловдив и няколко големи кръстовища. Те извършиха претърсвания на автомобили и задържаха лица. В ареста са отведени 10 души. В момента се провежда специализирана полицейска операция на Пловдивската полиция съвместно с колегите от Главна дирекция борба с организираната престъпност. Акцията е за изготвяне на неистински български лични документи. Това, което мога да кажа на този етап. Със сигурност ще има задържане. Снимка на 8-годишно дете беше употребена от блогър, за да събере повече лайкове. Историята е от Пазарджик и за случая бащата на детето разбира от приятели. По следите на скандалния случай тръгнаха кореспондентите ни в Пловдив.
Стоян Георгиев разбира, че снимка на дъщеря му е качена от блогър, който твърди, че това дете е негово. Съобщава, че е загинало при инцидент на пешеходна пътека. Получих съобщение на личната ми страница във Фейсбук, че даден блогър използва снимка от моята страница за негативни неща, качени в социалната мрежа. Отворих да видя линка и се оказа, че това де-факто е дори моята дъщеря, нали, от страницата ми е взета снимка. След като вижда, че за кратко време е събрал над 500 харесвания на поста, блогърът прави видео, за да разкаже за мъката, която чувства. Хора, дъщеря ми Мелиса я блъсна кола и тя почина. След като бащата се свързал с блогъра, той изтрил публикацията и се извинил. Обяснил, че намерил снимката в Google и наподозирал, че е на българче. Писа ми няколко пъти, моля те, не ме съди, аз извинявам се и така нататък. Но аз съм решил твърдо да си търся правата и да няма повече пострадали от този. Липсваш ми, дъще. Много ми липсваш. Но теб те няма вече на този свят. Просто този за мен е болен мозък, нали, който трябва да си понесе последствията. Бащата на детето вече е подал сигнал в отдел киберпрестъпления на МВР и в прокуратурата в Пазарджик. Парното и топлата вода няма да поевтинеят с 40%. Това съобщи шефът на Комисията за енергийно и водно регулиране Иван Иванов. Ето какво още каза. Искам да спомена. Намаляването на цената на природния газ не означава по никакъв начин намаляване на топлинната енергия, както се казва, на парното с 40%. Защото природния газ е само един от ценообразуващите елементи, който се плаща от потребителите. България е поискала екстрадицията на Георги Попов, собственик на футболен клуб Левски от Обединените арабски емирства. Това заяви правосъдният министър Данаил Кирилов. По въпроса с екстрадицията на бизнесмена Бошков, Кирилов е заявил, че са изпратени всички необходими книжа и очаква реакция от арабските емирства. За Абу Даби изпратих две искания. За Васил Бошков и за Георги Попов. Такъв е тяхния закон, който е за екстрадицията. Те в тези случаи държат и настояват и изисква закона комуникацията да се осъществява по дипломатически път. Повече от два пъти са се увеличили опитите на мигрантите да пресичат границата между Гърция и Турция в последното денонощие. Това съобщават гръцките власти. Към момента няма сблъсъци и напрежение между бежанците и полицията. Турция ще разположи 1000 полицаи за специални операции, за да предотврати изтласкването на мигранти от границата с Гърция, заяви министърът на вътрешните работи Сюлейман Сойлу. По данни на ООН, 13 000 души са блокирани в буферната зона. Почти 7 000 мигранти са се опитали да пресекат незаконно границата през последните 24 часа, съобщават гръцките власти. Арестувани са 24 души, повечето от тях от Афганистан и Пакистан. Така от началото на мигрантската криза, броят на нелегалните опити за пресичане на външната европейска граница достигна общо почти 35 000. В същото време турският президент Реджеп Ердоган се срещна в Кремъл с президента на Русия Владимир Путин. Те започнаха преговорите си за примирие в сирийската провинция Идлиб. Срещата бе организирана след като десетки турски войници бяха убити през последните седмици при боевете в Идлиб. Още в началото на срещата Путин изрази своите съболезнования за убийството на турски войници в Сирия. От своя страна Ердоган определи преговорите като много важни. Има големи проблеми в този регион. Целият свят гледа нас. Мерките и решенията, които ще вземем тук, ще успокоят региона и нашите две страни, каза още турският президент. Десетки са ранени след като високоскоростен влак дерайлира във Франция. Той е пътувал от Страсбург към Париж. Машинистът е тежко ранен. Пострадали са още 20 души. Инцидентът е станал по линията Колмар до Париж. Във влака са пътували най-малко 300 души. Той се е движил с около 270 км в час. Първоначалната версия за инцидента е свличане на насип върху железопътната линия. Отново у нас. Екипът ни беше сигнализиран за купища буклуци и трупове на селскостопански животни в квартал Средна Кула в Русе.
Проверката на екипа ни установи, че местността между ловното стрелбище и Буйна Яна се е превърнала в потенциално огнище на зарази. Жителите от Русенския квартал са сигнализирали многократно институциите, но проблемът стои без решение от години. Показваме подробности в материала. Към днешна дата русенския квартал Средна кула изглежда така. Бокуци, пластмасови отпадъци и трупове на животни са гледката пред десетки жители на квартала. Юлия казва, че сигнали до община Русе са подавани многократно. Трябва да бъдат чисто, да работят, хубаво да се стане. Всичко си трябва. А вие къде си хвърляте бокук? Един чатички фалим наварели долу. Хората твърдят, че в местността Буйна Яна никога не е минавал сметопочистващ камион. Нямат поставени контейнери, но пък плащат такса смет. Да слагат варели, кружки, ток да има. Че на къщи няма ток тук. Освен купищата бокуци, хората се сблъскват и с друг проблем. Мъртви селскостопански животни насред гората. Срещаме Иван в непосредствена близост до мъртвата коза. Работи му в общината и където напращат чисти. Като няма варели, вие къде си хвърляте бокук? Еми, и с трактора, почистваме и сварляме. Кметският наместник на Средна кула обеща пред екипа ни, че ще съдейства проблемите в квартала да бъдат разрешени. Това, което забелязваме, е, че тия сметища, които са там, се правят от именно тия живущи. И да, може да се съдейства, ще съдействам да помислим за разрешаване на техния проблем по някакъв начин. Това зависи основно от хората, които живеят там, за да пазят чистотата и мястото, което живеят, за да е по-приятно и на тях, разбира се. Община Русе също е сезирана, а екипът ни продължава да следи случая. И към една щастлива развръзка. Малката Катерина е отново при своите родители. След като немските власти отнеха българското дете от семейството му през януари, 2 месеца по-късно развръзката е щастлив край. Шокът, притесненията и търсенето на варианти детето да се върне от дома са само част от историята на Мирена и Георги, които направиха всичко възможно дъщеричката им да бъде отново с тях. Чуйте първите думи на майката. Екипът ни ви разказа историята на Мирена и Георги, чието дете бе отнето от немските власти преди 2 месеца. След като семейството катастрофира на път за България, медици се усъмниха в нараняванията на детето, което постави на карта неговата съдба. Ами ние продължаваме да търсим обяснение защо това се случи, защо се случи катастрофата, защо след това се стигна и до отнемането на детето. Най-вероятно ще си дадем тези отговори и разбрахме, че семействата ни са здрави, че сме едно цяло. Ние с Георги разбрахме колко можем да се разчитаме един на друг. На 21 януари немският съд се произнесе с решение детето да бъде посещавано от майката в определени часове от седмицата. Поради тази причина в страната се проведоха протести в защита на цялото семейство. След като излезе втората експертиза от болница Епендорф, която така дълго очаквахме, тя гласеше, че няма доказателства, че детето е малтретирано. Това се случи онзи ден, на 3 март. И вчера са отпаднали обвиненията към нас и няма да има дело от гражданския съд, казаха. Само очакваме делото по наказателното дело да приключи до няколко дни. И казаха, прибирайте се вкъщи. Буквално след половин час Георги дойде, събрахме багажа и тим да ни няма. Днес бебе Катерина е в прегръдките на своите родители, но притесненията не са изчезнали напълно. Ние все още не сме се успокоили и не знаем какво да правим. Мирена изказва благодарност към всички познати и непознати хора, подкрепили ги в каузата да си върна детето и Катерина да бъде отново у дома. График как да изглеждат витрините по главната улица, какви стоки да има по магазините, както и вещи на русенски участници, ръкописи, печатни и аудиоиздания, представя изложба в Историческия музей, посветена на 60-тия юбилей на фестивала Мартенски музикални дни. Разказът е конструиран от няколко теми, свързани с първите години от провеждането на събитието, утвърждаването му, както и появата на множество световни артисти на русенска сцена.
Например, това са вещи от останали от репертуара на Мими Николова, също така лични вещи от Стефан Вачев. Има ръкописи, един от тях е също много любопитен, това е план за действие през 1967 година на градско ниво. В него се включват изцяло действия по едно добро представяне на града, като се започне от външния вид, измиване на улиците, подреждане на магазините с подходящи аксесуари, които показват фестивала. Същевременно се предвижда магазините да работят в съботните и неделните дни и не само да работят, но да са заредени с подходящи стоки, такива каквито биха предпочели чуждестранните гости. Още новини сега от мартенската ни уебзона и Криси Борисова. Добър вечер! Вие гледате уебзона, но я споделете с близки и приятели, защото колкото повече, толкова по-забавно. Също като нашите любопитни новини. Започвам с тази, която по-скоро звучи като детска мечта, но всъщност е пълна реалност. НАСА набира кандидати, желаещи да бъдат новите астронавти, изпратени на Луната. И може би дори на Марс. От агенцията обяснява, че са им нужни няколко души, за да могат да се върнат на Луната до 2024 година и да стъпят на червената планета до средата на 30-те години. Звучи изключително вълнуващо, но спечелването на тази работа никак не е като разходка с лодка. Кандидатите трябва да бъдат американски граждани с висока диплома в сферата на науката, технологиите, инженерството или математиката. И ако това ви се струва малко, задължителен е и минимум 2 годишен опит в подобна професия или поне 1000 летателни часа. За да ме разберете правилно, ще ви го обясня така. Последният път, в който НАСА набира астронавти през 2015-та, кандидатстваха близо 19 000 души. Бяха приети само 11. Да, знам, че звучи твърде сложно и дори леко отчаиващо, затова бързам да ви кажа добрите новини. Дори тези, които не притежават смайващи знания в сложните науки, могат да отидат в космоса. И то като обикновени туристи. SpaceX, не съм сигурна дали мога да го кажа, влиза в отбор с известна американска компания за космос туризъм, за да изпратят 4 души сред звездите още през 2021. Екскурзията ще продължи 5 дни, като за пътуването ще бъде използван корабът Дракон. Туристите ще получат предварително обучение, което ще бъде в рамките на няколко седмици, преди излитането от Флорида. Мисията е свободно летене, което означава, че корабът няма да се скача с космическата станция, а ще обиколи Земята преди да се върне. Тази мисия ще е опит да се достигне височината на Международната космическа станция 2 или 3 пъти, чиято орбита е на около 400 км от планетата ни. Все още не е разкрита финансовата част от приключението, но миналата година SpaceX сключи споразумение за туристическо пътуване за скромните 52 милиона долара. След назоваването на тази цифра, бързам да стъпя здраво на Земята и да ви разкажа за една иновация в сферата на транспорта, която е доста по-лесно да си позволим. А именно, 100% електрическа кола, която е на привлекателната цена от 6000 евро. Тя е на известна френска марка и е прясна на пазара. Характеристиките на колата позволява тя да бъде шофирана от 14-годишни младежи във Франция, въпреки че в повечето европейски страни ще бъде достъпна за 16-годишните. Друго предимство или риск, зависи как гледаме на нещата, е, че в някои страни дори не е нужна шофьорска книжка, за да застанем зад волана на тази кола. Оборудване е с батерии от 5,5 кВт и мотор от 6 кВт, което позволява да бъдат изминати около 70 км. Може би един минус на колата е, че развива едва 45 км в час, което ограничава движението само до градски условия. Автомобилът е мъничък, компактен и има интересни екстри, като стъклен покрив и отопление. И след като обиколихме света с различни превозни средства, нека надникнем в уюта на дома, който нека си признаем, на моменти може да бъде леко скучен. Такъв е и случаят на Кирил Шрайнер, който реши да напълни ваната си с Орбис. Малки силиконови топчета, които се надуват във вода.
Но експериментът му не премина изцяло по план. Недомислил как ще почисти топчетата, Кирил решава просто да ги пусне на свобода в канала. Топчетата обаче се завръщат при него, през мивката и туалетната. Не знаеки как да се справи с проблема, експериментателят прави опит да събере топчетата с прахосмукачка. Това обаче също не свършва добре, когато уредът започва да пуши. Дава на късо. Не става ясно как точно Кирил се е справил с проблема, но твърди, че е блокирал цялата канализационна система на квартала, което му е донесло сериозни неприятности. А вие, за да не се забърквате в неприятности от скука, останете с програмата на TVN и разгледайте повече от любопитните ни новини на сайта tvn.bg и Facebook страницата ни TVN България. И помнете, лекарството против скука е любопитството. Но лекарство против любопитство няма. Желая ви приятна вечер и до утре! Това бяха важните теми от днешния ден. След новините вижте какво ще бъде времето. А сигнали и видеоклипове ни изпращайте на сайта tvn.bg. Хубава вечер и до утре!